Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра на една тема, която вълнува страшно много почитатели на Формула 1 в целия свят. Става дума за карането на Макс Верстапен в Гран-при на Бразилия. Радослав Киров пише: на какво се дължи това великолепно представяне на Макс в Бразилия, на гумите, на колата, на таланта, на обстоятелствата или на всичко по-малко? Наистина ли това състезание напомня на преварата на Донингтън парк през 1993 година, която се направи едно от най-запомнящите състезания в своя живот? В най-голяма степен представянето на Макс в Бразилия, което наистина впечатли целия свят, се дължи на талант, на усет към условията на пистата, към поведението на колата, към начина, по който автомобилът би могъл да премине в различни участъци на трасето и да има достатъчно ниво на сцепление. Просто това е нещо, с което един пилот се ражда, и Макс демонстрира в огромна степен таланта, който накара хората в Red Bull да го ангажират още когато беше 17 годишен, тогава когато буквално света на Формула 1 беше взривен след неговия договор. Именно след такова състезание на Норисринг в два отделни етапа от надпреварата от уикенда на Норисринг, който тогава съпътстваше състезанието в ДТМ, Макс беше ангажиран от хората в Red Bull, най-вече от доктор Хелмут Марко, защото виждайки онова, което Макс прави при подобни условия, за него, според това, което сподели по-късно, е станало ясно, че той наистина е талант, какъвто се появява в Формула 1 веднъж на десетилетие, може би. Така че, да, гумите бяха еднакви и при него, и при съотборника му. Гумите работеха добре, автомобил работеше добре при тези условия. Беше ясно още преди уикенда да започне, че ако вали Red Bull със своята аеродинамика, със своето поведение, твърдостта на окачването, ако щете, начин на работа на колата, колата ще е добра при подобни условия, но все пак това, което демонстрира Макс, в най-голяма степен е плод на талант, на вродено усещане. Какъв ще бъде от тук нататък пътя на Макс, не е със сигурност, не е ясно. Нали? Винаги една кариера може да се развие добре, може да не се развие така добре, но е факт, че той е изключително надарен и че има страхотен усет към сцеплението, към начина, по който колата преминава. Той обясняваше, че още когато автомобил за сигурност се движи в последната фаза, в предишните етапи на състезанието, много добре е изследвал пистата, но е факт, че той минаваше по траектории, които другите не използваха, изтъпваше там, където никой не смееше, ухващаше колата дори тогава, когато тя тръгваше, което е плод в много-много голяма степен на онова, с което го е дарила природата. Благодаря за въпроса. Наистина Мак ще бъде тема, предполагам, за в бъдеще изобщо във Формула 1. Ще се видим отново скоро.